Здравейте, прекрасни хора и добре дошли в редовната ни среща във вторник вечер. Днес ще си говорим за много интересни неща, за най-любимите и сладки същества, които са спътници в нашия живот, домашните ни любимци и как да използваме етеричните масла при тях. В днешната среща с вас ще бъдем аз, Даниела Цветичева, Веси Кънева и Мими Мечкова. Прекрасни момичета, които са голями любители на домашните любимци и, както знаете, прекрасни ароматерапевти. За кой е днешната среща? За хора, които ползват вече етеричните масла и искат да научат още за приложенията и грижата на домашните си любимци с етерични масла, както и за нови хора, които тепърва навлизат в света на етеричните масла. Общо взето за всички, които ценят естествените решения и обичат подаръци. Защото истинската грижа за себе си започва с една малка стъпка. А каква е тя? Създаването на личен профил в дотера. И не се притеснявайте, не се шашкайте, това не е просто още един профил, защото имате акаунти в какви ли не сайтове. Но този акаунт ще бъде по-различен, защото това е инвестиция във вас самите, а не просто поредната регистрация в поредния сайт. Какво ви дава личния профил в дотера? В 9 кратки стъпки. Може да пазарувате без задължения тогава, когато пожелаете. Получавате директно 25% постоянна отстъпка от самото начало на всички продукти в сайта. Може да получите и до 30% допълнителна отстъпка, ако се включите в лоялната програма. Всеки месец имаме продукт с 10% отстъпка, който е различен, а този месец това е джинджифила. Може да разберете по-късно, може ли да го използваме при животни или не. Също така може да получавате всеки месец безплатно масло и безплатен подарък, ако се включите в лоялната програма и изпълнявате условията, разбира се. Получавате не на последно място подкрепата и знанията на вашия личен консултант, който да ви помага да използвате продуктите на дотера точно за вас по начина, по който на вас ви е необходимо. Получавате сигурност и прозрачност в происхода на продуктите, защото пазарувате директно от производителя. Какво по-добро от това? Получавате спокойствие, че можете да реагирате във всяка една ситуация, по всяко време на денонощието. И разбира се, получавате общност от хора с вашите интереси. И като казахме общност от хора, ето това сме ние. Shine Together. Момичета, които сме се събрали, за да раздаваме знанията си и да подкрепяме всички вас в пътя с етерични масла. Ако искате да ни опознаете, да изберете вашия личен консултант, последвайте линка, който е тук, или просто сканирайте QR-кода. Направили сме специален сайт, в който може да ни опознаете по-добре. И всъщност какво получаваме? Повече вдъхновение, обучение, повече подаръци, повече подкрепа, повече за вас самите. А като казахме подаръци, ето и нашите подаръци, които са специално до края на месец ноември. Ако направите вашата регистрационна поръчка с продукти на стойност от 100 до 200 от продуктови точки, получавате подаръци на стойност над 50 евро, див портокал и сибирска ела. Ако направите вашата регистрационна поръчка на стойност от 200 до 400 продуктови точки, получавате цели 3 етерични масла подарък или спестявате повече от 90 евро. А ако направите вашата регистрационна поръчка с продукти на стойност над 400 точки, спестявате над 150 евро, които тук не се виждат, но ние си ги знаем, и получавате 3 етерични масла: сибирска ела, баланс и адаптив. Защо са ви необходими тези подаръци? Може да си скриншотнете. Ето тук защо ви е необходим дивия портокал. Аз ще ви кажа, че го използвам всяка сутрин, като си капвам по една-две капки в първата ми чаша с вода, за да локализирам организма, да подобря перисталтиката, да внеса така усмивка в деня си, защото дивия портокал е етеричното масло на изобилието и на радостта. Бленда Адаптив, чакайте, че тук нещо пропускаме. Да, нещо ни избяга един баланс, може би е следващия. Бленда Адаптив, който може да получите като подарък, е съчетание от етерични масла, които са специално подобрани за хора с висока тревожност, депресивни състояния,
получавайки паник атаки, променливо напрежение, променливо настроение. Общо взето за хора, подложени на хроничен стрес. Останалите неща може да ги видите и на самия слайд. Ето го и любимия ни баланс. Баланса е прекрасно съчетание от етерични масла, които ни помагат да бъдем по-балансирани, по-заземени. Може да го използваме както сутрин, така и вечер за успокоение. Помага за подобряване на циркулацията на кръвта, така че не е за пренебрегване и има доста добри антихистаминови свойства. И нашия специален подарък – сибирската ела. Етеричното масло от сибирска ела е едно от малкото етерични масла от дървесни видове, които може да се приемат вътрешно. Има дълбоко заземяващ и успокояващ ефект, действа чудесно на дихателната система, при хрема, суха кашлица, ларингити, фарингити, разкошна. Вашия консултант ще ви даде най-добрите насоки. И така, имате профили къде ли не, а защо да нямате и един акаунт за вашето собствено здраве и щастие. А как да започнете с дотера? Тук сме ви подготвили няколко от нашите най-любими комплекти. Това е голямия семейен комплект, който от 10 етерични масла, към него получавате подарък дифузер и още цели 3 етерични масла. Това е разкошно, защото офертата е единствено и само до края на месец ноември. Тези етерични масла в този сет могат да ви помогнат да покриете 99% от нуждите на вашето семейство, както и на вашите домашни любимци. Това е второто ни предложение, малкият семейен комплект. В него има същите 10 етерични масла, но в разфасовка от 5 мл и получавате към него подарък див портокал и сибирска ела. Всяко шишенце съдържа 85 капки етерично масло. Любимия ни детски комплект, който днес най-после и моя племенник отвори, след като му го подарих за рождения ден миналия месец, но много си ги харесва тези ролончета. Това са прекрасни ролони с етерични масла, които са създадени специално за деца, разредени са достатъчно добре, че да се ползват директно, като също могат да помогнат не само емоционалното, но и физическото състояние на децата и към него получавате подаръци див портокал и сибирска ела. Разбира се, с вашия консултант, след като се харесате и се вземете, може да изберете и да направите една кошница с продукти, които са специално и само за вас, така че не е маловажно кой е вашия консултант. Ще ви бъде много интересно, ако споделите в чата кой от тези комплекти си харесахте или с кой вече сте се регистрирали. Просто да споделите като идеи за останалите, които сме в срещата. А сега продължаваме с прекрасната, много добре подготвена тема приложение на етеричните масла при животните. И давам думата на нашите специалисти Мими и Веси. Заповядайте, момичета. Мога дори да ви дам, ако искате права, за да сменяте вие слайдовете, както кажете. Така си е добре, Нелка. Добре, добре. Те не си да скуче на тебе. Заповядайте. Вие. Здравейте. Здравейте и от мен. Много, много емоционално ни започна срещата. Вярвам, че и така ще свърши. Наистина, домашните любимци са си винаги така ни създават такова едно настроение и толкова много любов. И определено това е въпрос, който поне на мен много често ми се задава, когато някой или се колебае дали да започне да ползва маслата, или вече е започнал да ползва маслата. В моя случай конкретно, аз ползвам маслата вече почти 7 години, но пък от точно една година си имам това сладурче, което видяхте преди малко, моя аш, нашия котарак. И малко по-късно ще ви разкажа специално за особеностите при котките и етеричните масла. Но сега започваме с така по-назад, като самата тема, защото много често, когато ме питате може ли да ползваме, винаги отговарям последния начин. И сега ще го направя също. Може, когато маслата са наистина чисти и когато маслата са терапевтичен клас. Тук на слайда сме извадили само две от многото научни доказателства и проучвания по темата. Вече има наистина много, за което може да сме изключително признателни на всички тези учени, които чувъркат непрекъснато. И сами, разбира се, също може да си
направим този избор, да си вземем това решение, искаме или не искаме да ги използваме. Но така или иначе маслата на дотера са терапевтичен клас масла, изключително чисти и могат да се приемат при нашите домашни любимци. Разбира се, има определени условия, които, разбира се, има и при хората. И когато ги знаем, ще ни е абсолютно спокойно да се грижим и за тях, така както се грижим и за себе си. Защото ароматите все пак на етеричните масла са много, много силни. Тук говорим за чисти етерични масла, които не са примесени по никакъв начин и често една капка дори е напълно, напълно достатъчна. Затова, така както и ние самите реагираме на ароматите, тяхната пък обонятелна система е още много, много по-чувствителна от нашата. Затова е наистина важно да сме спокойни, че качеството е на високо ниво. И другото много, много важно нещо, тук аз почна да се озърта и да скачам. Другото важно нещо е дозировката и състоянието на любимеца ни, но след малко ще си говорим и по тази тема в детайл. Така, Нелка, може да смениш слайдчето. Начините на приложение на етеричните масла при домашните любимци са три, както и при нас, хората. Започвам с локалното, или иначе казано, това е нанасяне на етеричното масло върху козината. Винаги е хубаво да си слагате малко базово масло в дланта и една капка етерично масло е напълно достатъчна. И да си прокарвате по козината, като тук местата са много важни да не са в пряк досег до място, което козенцето или кучето или самото животно може да оближи много бързо. Тоест, аз поне му нанасям по гръбнак и тук по вратленцето. Както реално и много от лекарствата се слагат на тези места, така или иначе, за безопасност. Така или иначе, тук е много важно и разреждането. След малко ще видите, подготвили сме слайд, точно, който да ви е от полза, как да се ориентирате за разреждането и при котките, и при кучетата, за да ви е абсолютно песен. Така, ароматно можем, разбира се, с помощта на дифузер. Тук броя на капките, които ще сложим в дифузера, разбира се, се определя както и при хората от самата вместимост на помещението, от самия аромат, който сме сложили. Има масла, които е желателно да избягваме и след малко ще може да си ги снимате и малко по малко да си ги запомните. Така или иначе е важно винаги да оставяме възможност на животното да си напусне помещението и да ви е спокойно. Те винаги, абсолютно винаги ще ви покажат дали имат някаква по-специфична или по-изострена сензитивност към въпросния аромат. И следващия начин на приложение на етеричните масла е вътрешно, чрез поглъщане. Тук маслата могат, както вече ви казах, те са терапевтичен клас, могат да се използват вътрешно. При котките, по-скоро тук не прибягваме до вътрешния начин на приложение. При кучетата можем да го правим, но е важна и консултация с лекуващия ветеринар. Може напред, Нелка. Така, тук ще обърна внимание на няколко, така да се каже, съвета за безопасност, за да ви е абсолютно спокойно, че ги спазвате. Не са много, повярвайте ми, и не е нищо, абсолютно нищо сложно. Това, което аз много често правя, давам възможност на Аш в случая да прецени дали аромата му харесва. И особено в началото, когато вече се здобихме с него преди една година, съвсем инстинктивно ми беше да му поднеса затворено шишенце. Защото, знаете, дори затворено шишенце отново усещаме аромата. И той си ми показваше това харесва ли му или не му харесва. Въпреки, че знаех кои масла са подходящи за котки, отново
исках да видя и неговата реакция и неговите предпочитания. Така че може да правите и вие по този начин с затворено шишенце, като му поднесете. О, добре, аж. Така. И наблюдавайте. Вече не му се слуша. Наблюдавайте първите около 20-30 минутки каква е реакцията на животинката и си следете. Ако евентуално започне да киха много често или показва си абсолютно всяка една реакция, то си е комуникация и е важно наистина да си я уважаваме. И дали ще започнем ароматно или ще приложим топично, т.е. върху козината, е важно да действате, да започнете винаги с по-ниска концентрация, т.е. малко количество етерични масла и повече базово, нали, ако говорим за топичното. И постепенно можете да увеличавате. Така, много е важно да разреждате самото етерично масло, да не поднасяте чисто етерично масло. Аз конкретно съм правила тази грешка в началото. Капнах му тогава още при първия му преглед. Бях капнала така в близост до... Имаме една такава транспортна раница. Му бях капнала една капка лавандула. Толкова не му хареса. В смисъл, той си го показа веднага, изкара го от там. Буквално е дишал, няма и 5 секунди. Въпреки, че лавандулата е аромат, който котките харесват, но в неразредено състояние на него му дойде прекалено остро. Прекалено остро, затова винаги ги разреждайте. Не ги прилагайте по интимни части, гениталии, близо до очи, уши, нос, както вече казах, и на места, на които животинката много бързо може да оближи самото етерично масло. Важно е да познаваме здравословното състояние на животинката, защото има такива специфични случаи, в които съответно е хубаво да се избягват определени етерични масла. Имала съм случай на куче с епилепсия дори. Там съответно много важно беше да съобразим точно маслацата. И съответно, ако примерно кученцето или котенцето е бременно, кърми или така нататък. И също комбинацията с локални медикаменти, и също такива разни медикаменти с болхи, против болхи и кралежи, макар че който е започнал да ползва маслата, вече, честно казано, забравя за това нещо и почва сам да си прави спрейчета, с които да си пази животинката. И много е важно. Пак го казвам и ще го чувате пак, наблюдавате неговите реакции. Самата комуникация между вас е изключително важна. Има масла, които да избягвате. Сега след малко Веси ще ви разкаже за кучетата, кои са. Аз ще ви разкажа при котките, кои са. И така ще ви е доста лесно да се ориентирате. Не са прекалено дълги списъците. Веси, давам ти думата сега на теб. Благодаря ти, Мими. Ето я и тази черна красавица. Това е моята Ария. Аз съм горда кучешка майка от една година, също като Мими. Просто сме разменили животинките. Тя е на една годинка и малко и всъщност много ми помага в ароматния свят. Нелка. Всъщност, когато използваме етеричните масла, ми каза кои неща са най-важни, но следващото най-важно, освен съобразяването на самото състояние здравословно на животинчето, разбира се, трябва да съобразим и неговата възраст, неговите килограми, както и при хората. Тези неща оказват голямо влияние. За бебета кученца под 8 месеца препоръчителното от ветеринари разреждане е от 0,5% до 1, т.е. от 1 до 3 капки на 15 мл базово масло. Извинявайте. За възрастни кученца с тегло под 10 кг, т.е. дребни породи кучета, допустимото разреждане е от 1 до 2% или 3-6 капки на 15 мл базово. И вече за средни и големи породи кучета, над 10 кг, възрастни кучета имам предвид, поне над година, година и половина,
Допустимото разреждане е от 2% до 4% или от 6 до 12 капки на всеки 15 мл базово масло. Кучетата всъщност са домашните любимци, които са най-непретенциозни и могат да използват почти цялата гама от етерични масла на доTERRA. При тях са възможни и трите начина на приложение – ароматно, топично и вътрешно, като вътрешното, както каза и Мими, е препоръчително да се извършва краен наложителен случай и по възможност след консултация с лекуващия ветеринар. Разбира се, и разреждането трябва да е винаги правилно дозирано, защото аромата за тях е наистина адски силен и това може да доведе до непоносимост, по-скоро да не харесват и да бягат от терапията, отколкото да им навреди по какъвто и да било начин, но трябва да се внимава много. При кучетата не се препоръчва използването на чайно дърво, бреза и галтерия. Хубавото е, че на практика за нашия пазар бреза и галтерия няма. Така че грешка тук почти не можем да допуснем. Още повече, че тези от вас, които имат домашни любимци кучета, знаете, че повечето от продуктите, които се предлагат за почистване на уши на кучета, задължително съдържат чайно дърво. Не ми е ясно как се случва това нещо, може би концентрацията е много малка, но факт, чайното дърво присъства в всички продукти за уши, които аз съм виждала на пазара и които използвам също така. Но вие можете и сами да си направите с мазане от външна страна блендчета различни за отпушване на ушните канали. Кученцата в повечето случаи, особено такива склепнали уши, страдат доста от проблеми. И съответно, разбира се, трябва да внимаваме, когато използваме блендове с наличието на някои от тези изброени чайно дърво, бреза или wintergreen. В нашия случай са Air и Deep Blue. И няколко практически идеи за приложение при кучетата. Първото е как да си направим вкъщи лесно шампуан или спрей за отблъскване на бълхи и кърлежи при кучетата. Виждам Вики как се смее вероятно на снимката на Ария. Това е нейната розова хавлия овца, която тя не харесва по принцип, но тук като за снимка е застанала. Много е лесно да си направим такъв шампуан. Необходими са ни само няколко вида етерични масла, кастилски сапун или дестилирана вода, в зависимост дали ще правим шампуан или спрей, и подходяща стъклена бутилка, в която да го съхраняваме, като етеричните масла в случая, които са подходящи за превенция и почистване, когато вече животинчето е било налазено от тези кръвопийци. Това са салвия, лютива мента, гераниум, лавандула, босилек и мащерка. Като виждате и точните пропорции от етеричните масла, на колко на колко основа, дали кастилски сапун или дистилирана вода, както прецените. Слагат се всички етерични масла в празната бутилка, допълва се с избрания продукт, разклащаме и използваме, когато ни е необходимо. Аз го използвам, когато, примерно, и мия лапичките и от време на време, когато я къпя, но не всеки път. Знаете, животинките също имат проблем с емоциите, както и ние хората. Особено когато са мънички и ги вземем от техните майки в нова среда, колкото и да ги обичаме, колкото и да ги обгрижваме, те страдат от раздялата, а още повече страдат, когато се наложи и ние да излезем, да отидем на работа, на училище, и изпитват силна тревожност. При различните животни тази тревожност се изразява по различни начини. Например, Ария е много спокойна, не лае, не руши, не е изяла нищо в апартамента, но за сметка на това си дъвче лапите, когато е силно тревожна, и понякога това води до самоподстригва се, както се шегуваме вкъщи, с зъбките просто наистина накасява козината на лапите. Тук интересни решения са да си направим спрей или да използваме дифузер. Може би ви е направило впечатление, че в зоомагазините се предлагат дифузери за домашни любимци.
които много приличат на тези ароматизатори, които се включват в контакта, тип Airwick, мисля, че се казваха. Представете си с каква химия са пълни. И всъщност тяхната идея е да го включите в контакта преди да излезете, за да може животното да е спокойно по време на отсъствието или когато, примерно, им кучета, които се страхуват много от гърмежи. Сега по Коледа, по Нова година, за някои животинки това е истински кошмар. Може да използвате тези практични идеи, като пуснете дифузър с една от следните комбинации, например лавандула, бергамот и тамян, или римска лайка, див портокал, копайба, също така лавандула и майорана. Много добре повлияват, като дифузър се пуска задължително 30 до 60 минути преди началото на самото стресиращо събитие, за да може те да повлияят на самото животинче. Може да си направите спрей, с който да напръскате козината, леглото, или ако има аксесуар, каишка, бандани, някои слагат фибички, това също може да напръскате, за да може да мирише на животинчето и то да е спокойно. Тук комбинацията, която сме дали, е тамян, ветивер и римска лайка, като и трите масла са силно успокояващи и балансиращи емоциите, особено за кучетата, много добре влияят. Подходящо ли е да напръскаме мястото, където спи кучето? Да, да, много е подходящо да го напръскаме, като разбира се не трябва да прекаляваме, нали, може да го напръскаме половин час преди това, защото обикновено като излизаме, те тогава лягат на въпросното място, так малко да е изветрял аромата, но все още да се усеща. Нещо интересно, което прави моята малка дъщеря, е сутрин преди училище тя задължително се маже с Брейв, бленда от детската серия, който е за смелост и кораж. И така си им стана традиция, маже себе си и маже Ария тук отгоре по главата. И така двете са смели момичета. Тук виждате и как пътуваме в колата. Някои кучета изпитват много силен дискомфорт и от пътуване. Страхуват се, повръщат, може да се изпуснат, да се напишкат. Наистина им е неприятно им е това усещане. Ария няма проблем, както виждате. Тя си е спокойна от самото начало. Но ако вашите кученца страдат от такива проблеми, може да си направите комбинация от лавандула, фенел, кардамон, кориандър и джинджифил с базово масло. Аз винаги предпочитам зехтин, но може и фракционирано кокосово, може дори твърдо кокосово за готвене, каквото ви е удобно. В ролан бутилка, ако няма как да е с твърдо, но може с твърдо в бурканче да си го направите. Добавяме етеричните масла, добавяме базовото и преди 15 минути преди пътуване с кола нанасяме от сместа първо върху дланите си, разтриваме и след това върху коремчето на кучето. Когато сме в колата, то трудно може и да се ближи, защото пространството е ограничено в неокосмената част, за да може да хем да го успокои, хем да притъпи тези неприятни усещания и пориви за повръщане, например. Може да се повтаря на всеки 2 часа, ако е необходимо. А сега Мими ще ни разкаже какво правят с Аш. Мгм. Да, аз сега си свърши една хубава работа, докато ние си говорим. И по принцип, сега ще ви кажа, но след малко ден, какво правя в този случай, защото все пак в апартамент, знаете, е много по-ароматно всичко, по-бързо. Но котките, виждате сами, само като поглеждате този слайд, колко много са маслата, които не се препоръчват при котки. За разлика от слайда, който Веси ви представи за кучетата. Защото котките са много по-специфични домашни любимци. При тях липсва един уникален чернодробен ензим, който по принцип подпомага самото детоксикиране на определени химични компоненти. Дори на лекарства в това число. И без този ензим, котките много по-бавно метаболизират тези химични структури. И това само по себе си може да доведе до по-висока токсичност в кръвта.
Затова там сме много по-внимателни и избягваме горещи етерични масла, каквито са ригана, канелата, карамфила. Избягваме бреза. На нашия пазар специално я няма, но кой знае, скоро може и да я има, затова решихме да ви я включим. Мащерката също е към горещите етерични масла. Избягваме резене, босилек, розмарин, лютивата мента, копър, сладката мента. Галутерията също вече я няма на нашия пазар, но ако все пак я ползвате за нещо, тъй като в Америка я има, включихме я, за да знаете, че не е подходяща. И също така чаяното дърво. Може следващото слайдче, Нелка. Благодаря ти. Тук сме представили много лесен ориентир за самото разреждане, защото вече ви казахме два пъти, наистина е много ключово. При котки, които са под 5 кг, е напълно достатъчно да разреждате от една до 3 капки етерично масло в 15 мл. Сега 15 мл за ориентир са нормалните шишенца на дотера, 15 мл базово масло. Една до 3 капки. Напълно достатъчно. Вече ако животинката е над 5 кг, можете да увеличите двойно това количество. Не, количеството на етеричните масла. Може напред да минем. И тук ще ви покажа аз какви идеи селектирах, за да ви е абсолютно практично. А и това са неща, които ние вкъщи сме тествали вече многократно. Знам, че работят и съвсем спокойно ми е да ви ги препоръчам. Първото нещо, което реших да сложа, е успокояващия спрей за котки. Ние скоро го ползвахме, буквално в петък, тъй като аж беше на кастрация. И тогава му направих едно спрейче, в което сложих лавандула, тамян и копайба, като спрейчето е много голямо, 200-250 мл, стъклена бутилка си ползвам и в него си слагам малко, спирт, който помага на етеричните масла да се смесят с водата. И затова винаги преди ползване разтръсквате шишенцето и по този начин те са се смесили и си пръскате около, в случая нашия беше около раницата. Нали, там, където го транспортирате или където си лежи животинката, вие ще си прецените къде има нужда от тази доза успокоение. Но винаги разтръсквайте преди употреба. Друго много любимо масълце на котките, тук сещам да кажа, е кедровото дърво. Поне моята го обожава го просто. Така, другото, което по принцип правя, е една такава доза свежест в котешката тоалетна. Направила съм си като смес такава суха, в която съм смесила английска сол. Може да я срещнете като Epsom сол. Реално това е сол, която е богата на магнезии. Знаете, ползваме си я и за ваничките, в които си топим и ние, и децата, кръчетата. И тази английска сол я смесваме с малко сода. Сега вече зависи от количеството. Аз съм ви сложила ориентир, една чайна чаша сода с една чайна лъжичка от английската сол и си добавяте малко етерични масла. Достатъчни са, напълно достатъчни 3-4 капки. Може да сложите кедрово дърво, може да сложите лавандула и другото, което аз много често ползвам е Blender Purify. Много добре се справя понякога и само с него действам, специално за котешката тоалетна. Смесвам всичко и се го оставям така хубаво да се напои самата смес. И от това нещо, след като аз си свърши работата, както преди малко свърши, отивам и му слагам малко в тоалетната. И по този начин и тоалетната му е ароматизирана и абсолютно всички аромати изобщо не се разпространяват на никъде. Така че много малко ви трябва. А Другата идея, може ли която да съм... смесим всъщност тази смес с там тези камъчета или каквото е в Ами аз не тоалетната, го правя по този начин. за Защото да те не му се самите... полепват?
Ами не, самите масла са си летливи. И така Да, предпочитам по този начин. Пробвала съм и по другия начин. Така да. ми е по-ефективно. Мгм. По-малко като сложа и така се го ползвам и повече време и в действителност е много по-ефективно. Тъй като на Да, мен ми звучи. трябва за кратко да е ароматизирана. Мгм. Пък и на него, нали, да не му създам някакъв дискомфорт, въпреки че подбирам, разбира се, масълцата, така че и на него да му харесват. И ние си имахме така разни предизвикателства с него, особено като беше по-маничък и много, много по-щур. Много неща имаме съсипани вкъщи. Дивана е много така истинско произведение на изкуството вече. Но когато искаме да опазим дадена зона от драскане, спокойно можем пък да сложим лимон. Въпреки че лимона като цитрус е от маслата, които котките не харесват, когато искаме да ги държим по-настрани от дадена конкретна територия, можем да си направим такова спрейче. Разбира се, съвсем малко количество лимон е достатъчен. Една моя приятелка си пази така чисто новия килим. По никакъв начин и не танчето, по никакъв начин не му не е вредно за самото животинче, просто то си стои по-надалече. Друго, което много често правим, не съм ви го показала на слайд, но ние имахме доста така, да се каже, малко по-груба игра с него в месеците назад и много обичаше така да хапе и да драска. И това само с него правеше. И маслото, което успокои точно тази му нужда да драска, беше баланс. С него се справихме, така че ви го споделям като нещо, което да пробвате. Да, ами ми връщам само за малко Мгм. слайда за туалетната, за да може Люси беше писала в чата Да, да, да. да си направи един скриншот. Люси, за теб, ако трябва после, ще ти ги изпратим допълнително. Мгм. Но ако трябва да направя една класация на маслата, които котките обичат, бих сложила на първо място баланс, за така да са по-спокойни. На второ място бих сложила тамян, който дори е много подходящ и при нужда от подкрепа на самия имунитет на животинката. Лавандула, Purify, който вече ви казах за какво ползваме, за неутрализиране на миризми и кедрово дърво. Това е моята топ-топ петичка. И сега отново давам думата на Веси, за да разберем и за малко от другите видове и пернати домашни любимци. Да, за съжаление, не, за мое съжаление, вкъщи имаме само куче, но ако зависи от мене и децата, може би ще си имаме цял зоопарк. Добре, че има и разумни хора, които да не ни се връзват на акъла. И за това сега ще ви разкажем за пернатите домашни любимци. Ако сред нас има такива, да знаете какво може да използвате. Те са много чувствителни към етеричните масла, почти колкото котките, и по тази причина за тях се препоръчва единствено ароматно приложение. Чрез дифузор. Не дишане от шепа, не памучни тампони в клетката, само чрез дифузор, за да може самия аромат да бъде не толкова концентриран. Много подходящи за дифузиране при птиците са цитрусовите масла и лавандулата. Те изключително много подобряват настроението им. Пернатите също страдат от депресивни състояния, може дори да си ускубят цялата перушина в такива емоционални състояния, когато се чувстват недобре. Затова може да използваме цитрусовите масла в близост до клетката, не буквално до клетката, нали, но в същата стая, и това ще подобри тяхното настроение и ще ги успокои. При тях не се препоръчва използването на горещите масла и по-силните аромати, канела, карамфил, касия, лимонена трева и съответно блендовете, които съдържат едно или няколко от тези, като Онгард, ДДР и други, също трябва да използваме с повишено внимание, когато пускаме в дифузора стаята с пернатите ни любимци. Има хора, които обичат и мишиподобните джобни домашни любимци. Например, ние вкъщи преди Ария, когато и сестра ми живееше при нас, имахме чинчила, Стиви.
Беше един много интересен образ, но за съжаление вече не е сред нас. Но в времето, в което беше, много ни зареждаше. Той беше много щур, много обичаше да тича и имаше една топка, в която се въртеше постоянно. При домашните джобни любимци също можем да използваме етерични масла, като нали, тези джобни любимци са чинчили, морски свинчета, хамстери и зайци. Те имат много специфично храносмилане обаче и затова при тях трябва много да се внимава с употребата на някои етерични масла, които могат да нарушат баланса им в деликатната чревна микрофлора. Такива масла са канела, мащерка, ригън, чайно дърво и съответно блендовете, които съдържат едно или повече, като Онгард и DDR Prime. А знаете ли, че конете всъщност се оказват най-непретенциозни и са единствените представители на животинския свят, при които могат да се използват абсолютно всички етерични масла, без едно единствено и това е Wintergreen. В Америка има цели ферми, които изцяло се грижат за своите коне с етерични масла. Преди състезания, абсолютно ароматно. Виждала съм как от шепи директно им дават и те дишат, дори някои ближат дланите на своите стопани. Много добре им повлиява, особено тамяна. Всъщност се оказва, че е едно от най-любимите им масла и много добре им успокоява ги преди напрегнати моменти. Извинявай, Веси, аз съм виждала, че и за копитата и възпаленията, които се получават, също използват много етерични масла за Да, гривата. защото копитата им са много чувствително място и всъщност тези подкови, които се слагат понякога, когато не са сменени на време, може да предизвикат много тежки възпаления. Дори се налага да се изреже част от копитото. За тези възпаления много помагат етеричните масла също, да. Мгм. И паяците. Паяците на мен не са ми най-любимия домашен любимец, честно казано, но пък имам приятели, които имат такива домашни любимци. Включително имаме момиче в екипа, което има такъв домашен любимец и когато тя започна да използва етеричните масла, реши да ми сподели, 2-3 месеца по-късно, ти знаеш ли, че аз всъщност имам две тарантули, то за тях дали е проблем? Дифузора почти го беше сложила до тях всъщност, но слава богу, те са наистина доста финни животинки, но не са чак толкова лесно податливи на вредните ефекти на етеричните масла, но трябва изключително много да внимаваме, когато използваме кедрово дърво и мента. Това са двете масла, които са, да не кажа, смъртоносни за тях. Както знаете, и вкъщи, ако искаме да се отървем от паяците, си правиме спрейчета точно с тези етерични масла. Точно Затова, това щях да кажа, че аз ползвам много мента с кедрово дърво. да. Против паяци, слава богу, нямам тарантули, за да си ги гледам. Да. И преди да сложим точката, има едни домашни любимци, на които не сме обърнали внимание. Това са рибите. Интересен е факта, че и при тях също може да се използват етерични масла. Ние имахме бета, много красива мъжка бета и всъщност дифузора седеше точно до аквариума. Не знам дали знаете, но мъжките бети правят едни като пяна се образува отгоре във водата. Всъщност това е вид гнездо, в което те отглеждат малките си. Много интересно, женските ги снасят, мъжките ги отглеждат, качват ги в това гнездо и се грижат за тях. Та нашия Макс живя 3-4 години повече, отколкото по принцип живеят. И през цялото време правеше такива гнезда, т.е. той през цялото време е бил готов да отглежда потомство, а дифузора седеше точно над аквариума и много често съм виждала дори как самата пара от дифузора влиза в водата, така че не се притеснявайте, за рибките няма проблем да се наслаждават на дифузор в стаята. Действа им добре за здраволетие и дълголетие. Особено на мъжките явно. Много хубав опит. Ами, много ви благодарим, момичета. Наистина много ценна информация. Ако искате още нещо допълнително да споделите, сега е момента. Мими, Веси, разкошни сте както винаги.
Аз искам да ви благодаря много, че бяхме заедно в тази интересна тема. За мен и за Мими е интересна. Ние всеки ден се сблъскваме с нови предизвикателства. Имаме още много рецепти, сигурна съм, Мгм. но просто една тема не стига. Така че за напролет пак. Да, Да. много ви благодарим. И А, аз много благодаря. И нека не забравяме, че както масълцата помагат на нас, така могат да помогнат по изключителен начин на животинките ни, които толкова много обичаме. И достатъчно е само да уважаваме тяхната чувствителност. Всичко останало, качеството го имаме, дозировката като си знаем, разреждането и можем да сме абсолютно, абсолютно спокойни. И за мен също беше изключително вълнуващо да си поговорим на тази тема, въпреки че аз станам скучно и си той изчезва. е звезда, така че само да завърша срещата и да спра записа, да ви кажа, че в петък имаме много интересна среща от серията Направи си сам, сезон 2. Веси е подготвила уникална кутия за масажна свещ. Може всеки да си поръча тази кутия за масажна свещ, вътре има всички необходими материали и да си я направите сами. А пък Веси ще ни покаже в петък в 12:30 точно как се прави това нещо. Масажната свещ е разкошна. Аз имам такава, ползвам я, малко ме е страх, защото си имам проблеми, но е много хубава за кожата, може да се използва за ръце, за тяло, за масаж, за стъпала. Много добре подхранва, прави един много хубав филм. Така че в петък 12:30, а всеки, който иска да си вземе и кутията, Веси, надявам се, че има още, че не са да се изчерпали, може да се свържи с нас, за да ви дадем линк за поръчка и съответно за срещата в петък. Очакваме ви отново. Сега много ви благодаря, че бяхме заедно.